Привет, приятели на футбола! Здравейте и добре дошли на стадион Градски врат, където след броени минути предстои да започне срещата реванш от третия квалификационен кръг на Лига на конференциите между ОС, ЕК и ЦСКА. Червените надиграха тотално своя съперник преди седмица и спечелиха с 4-2, а тази вечер пред Стойчо Младенов и неговите футболисти има още работа за вършене. Вчера наставника на армейците заяви, че въпреки аванса от първия двубой, място за спокойствие няма и добави, че въпросният успех е бил само първата крачка към елиминирането на харватите. Според мнозина, ЦСКА изигра най-силния си матч от началото на сезона миналия четвъртък, а основният въпрос сега е тази вечер тима да стори необходимото, за да преодолее Осиек. Насочваме се към стартовия състав, с който Стойчо Младенов започва този двубой. Всъщност нито една промяна не прави наставника на армейците спрямо първия матч между двата отбора. Коставо Босато е човека, който запазва своето място под рамката на вратата. Пред него в защита Брадли Мазико, Юрген Матай, Валентин Антов, който е и с капитанската лента, и Иван Торицов. Дефанзивни полузащитници Жеферсон и Амос Юга. Пред тях ще действа Греъм Кери, на двата фланга Георги Йомов и Яник Вилцхут, а на върха на червената атака застава Жорди Кайседо. Набързо и футболистите, които стартират срещата за Осиек, Ивица Ивушич е на вратата, пред него в защита Милеш Корич, който е и капитан на харватите, Даниел Лончар и Евхен Чеберко в ролята на халфбекове. Отдясно Мато Милуш, отляво Петър Бочкай. Триото в центъра на терена — Михаил Жапер, Ласло Клайнхайслер и Дарко Неяшмич. А в предни позиции за домакините ще играят Антонио Мансе и Рамон Миерес. Първи ъглов удар в полза на домакините. Късо разиграване. Размина се футболист на Осиек. Точно в момента, в който се гласеше да нанесе завръщащ удар. Топката тук напусна очертанията на игрището. Малко повече за новините около тима на червените. Вчера на пресконференцията Стойчо Младенов заяви, че имало информация, че Мено Кох евентуално ще бъде на разположение за тази вечерашния двубой. Последните часове обаче преди срещата окончателно е научил, че няма да може да използва своя нидерландски централен бранител. От друга страна, Йоан Баи, ако е необходимо, ще може да се включи от резервната скамейка. Французин пропусна първия матч между двата отбора. Тогава той трябваше да започне като титуляр. Контузи се обаче още на загрявката. Бе заменен от Георги Йомов, който пък в последствие изигра изключително силен двубой. Так му към Йомов е насочена топката сега. То остана под подаването на Иван Торицов. Тъп за Осиек. Иначе в групата на червените място не намериха Федерико Варела, Митко Митков и Радослав Живков, които изобщо не пътуваха за Хърватия, тъй като продължават да лекуват различни травми. Така и така се върнах към част от думите на Стойчо Младенов по време на вчерашната пресконференция. Друго важно нещо, което той сподели, бе: ЦСКА винаги играе за победа. Аз така процедирам във всички матчове. Много е важно да бъдем рационални и разумни. Младенов добави, че футболистите му много внимателно трябва да разпределят силите си по време на срещата, за да могат в крайна сметка да стигнат и до елиминирането на този съперник. Сериозна подкрепа по трибуните за домакините. Стадион Градски врат не работи при пълен капацитет за тази вечерашния двубой. Съоръжението разполага с малко под 20 000 седящи места.
заради ограниченията покрай коронавируса, обаче тази вечер разрешени са само 4000 зрители. Но важно ще бъде за ЦСКА да ограничи максимално този, да го наречем, първоначален натиск от страна на домакините. Много вероятно е да има такъв, предвид факта, че Осиек трябва да наваксва изоставане в общия резултат и това, което сподели наставника на тима Ненад Биелица. Той се закани, че отбора му ще бъде изключително агресивен. Ще действа буквално ва-банк в хода на двубоя. От друга страна пък това би следвало да открива потенциално и празни пространства пред червените нападатели, които убедихме се и в първия матч разполагат с изключително много скорост, която може да нарани отбраната на Осиек. Тотално контролираше развитието на първия матч в София и със сигурност голяма част от хората, свързани с червените, голяма част от феновете съжаляват за този втори гол, който бе допуснат в буквално в заключителните минути от срещата. Със сигурност, ако днес ЦСКА бе пристигнал тук в Хърватия с три чисти гола аванс в резултата, ситуацията щеше да бъде една идея по-спокойна, една идея по-лесна за армейците. Така или иначе, червените трябва да бъдат много отговорни, много концентрирани в хода на целия матч. Нарушение срещу Рамон Миерес, което ме подсеща, че забравих да споделя малко повече информация за съдиите, които ръководят срещата. Реферите са от Шотландия, като главен съдия е Доналд Робъртсън с помощници Франсис Конър и Дъглас Потър. Сигурно статичните положения, които Осиек изпълнява и ще има в хода на двубоя пред Густаво Босато. Това е нещо, с което отбраната на ЦСКА трябва да внимава изключително много. И първият двубой ни убеди, че хърватите са опасни при подобни ситуации. Само ще ви кажа, че и в последния кръг на хърватското първенство, матча, който Осиек изигра между двете срещи с ЦСКА, футболистите на Ненад Биелица са спечелили с 2-1. Срещу хърватски Драговляк. И двата гола идват след статични положения. Да се не задържава на юговедата ни на степеницата и сигурност на разлога. Хвала лето. Яник Вилцхут, който видяхме за кратко в близък план, бе един от футболистите на ЦСКА, които направиха много добро впечатление преди седмица на националния стадион Васил Левски. Впрочем, всички футболисти на ЦСКА тогава играха много силно. Вчера разговарях с хора от лагера на Осиек, които на свой ред отличиха това, което направиха Георги Йомов и Греъм Кери. Понеже обърнах внимание и към последния резултат на Осиек в местното първенство. Футболистите на Ненад Биелица към момента са първи във временното подреждане на хърватското първенство. Тук спасяване на Густаво Босато. Сигурна намеса от бразилския страж на ЦСКА след удара на Рамон Миерес. Оцени ситуацията Юрген Мата и очевидно никой не му подсказа, че зад гърба му наскоро влиза аржентинския нападател на Осиек.
Ласло Клайнхайслер се пребори първо с Грем Кери, а след това и с Яник Вюцгут. Проблеми за Брадли Мазику. Клайнхайслер. Пра работа на първо време от Амос Юга, а след това още един удар посока вратата на Густаво Лусато. Агресивно начало от страна на домакините. Бочкай. Петър Бочкай е една от общо трите промени, които Ненад Биелица прави в своя стартов състав спрямо първата среща преди седмица. 10 минути изминаха. Диагонално подаване, с което Брадли Мазику трябва да внимава. Хубав гол вкара френския крайен защитник на ЦСКА в първата среща между двата отбора. Мазиков вкара първия гол за ЦСКА тогава. Със страхотен пробив и още по-хубав завършващ удар. Седо спечели високата топка. Имаше как обаче тя в последствие да стигне до негов съотборник. Имаше игра с ръка на Рамон Миерес, която шотландския рефер не забеляза и не маркира съответно. Отбраната на ЦСКА обаче се справи добре. Мазику. Това Жеферсон успя да комбинира с Кайседо. Сега ЦСКА може да контратакува. Жеферсон се освободи. След това Грем Кери изпревари съперник. Фаулиране. Ирландеца. Матай към Валентин Антов. Буквално часове преди вчерашната пресконференция на Стойчо Младенов се появи информацията около Валентин Антов и евентуален негов трансфер в италианския втородивизионен Монца. Новината съобщи италианския журналист Николо Скира. И ако той се окаже прав, този матч може и да е сред последните за Антов като състезател на ЦСКА. Да видим. Следващите дни ще покажат какво ще е бъдещето на капитана на червените. Кери получи от Мазико, сега Жеферсон. Жеферсон, впрочем, е единствения футболист на ЦСКА, който игра и в двата матча срещу Осиек през 2019-та и сега стартира двубойте срещу хърватите. Визирам и срещата днес и тази преди седмица. Мазико. Към Грем Кери и още веднъж Брадли Мазико. Преса от страна на домакините и Мазико трябваше да бъде изключително внимателен.
Антов опита извеждащо подаване към Георги Йомов. Точно такива диагонални подавания в хода на първия двубой затрудняваха много отбраната на Осиек. Много мъдро, много рационално червените използваха скоростта на Вилдсхут и Йомов на крилото. Клайн Хайслер срещу Амос Юга. Отлично заставане от страна на Амос Юга. Много агресивно подходи Клайн Хайслер първо срещу Амос Юга, след това избута и Иван Торицов, след като топката вече не бе напуснала очертанията. Клайн Хайслер със сигурност е един от най-силните футболисти в състава на Осиек. Той обаче преди седмица тотално бе ограничен. Даниел Лончар. Клайн Хайслер, после Рамон Миерес за домакините. Шкорич към Чеберко. Няма да има проблеми за Иван Торицов. Торицов се опита да изчака топката да напусне очертанията. Подцени ситуацията. Играта продължава. А сега за Осиек следва и положение. Иван Торицов побърза да се извини на своите съотборници за тази елементарна неточност, която допусна. Лончар. Боджгай намери начин да продължи към свой съотборник Густаво Гусато. Е максимално концентриран, за да не допусне грешка. Какъв удар за Осиек. Твърде лесно позволиха тук червените тази голова ситуация. Проблеми за Густаво Гусато. Торицов с опит да изведе Жорди Кайседо. Йомов. Добра работа от Георги Йомов. Справи се с двама футболисти в сино-бяло. Греъм Кери. Удар на Греъм Кери. Спасяване на Ивица и Вушич. 18 минути след началото на срещата. Маркираме и първата по-сериозна ситуация пред вратата на домакините. Ситуация, която завършва и с точен удар. Мазико. Тежко първо докосване, което затрудни в последствие работата на Брадли Мазико. Домакините отнеха. Петър Бочкай. Центриране, с което Густаво Босато се справи безпроблемно. Антов към Торицов. Действа със самочувствие Валентин Антов. Матай силно напред. Там Жорди Кайседо изостана спрямо съперников бърнител.
Торицов. Има опцията да комбинира с Георги Йомов. Тъкмо към него бе насочено и подаването. Сега Жеферсон. Той е на фланга, където е Братли Мазико. Отлично подаване. Много хубав поглед от Грем Кери. Подаването е към Яник Вилдскот. Има ли кой да завърши? Не, защото в опита си да отиграе колкото се може по-добре, чукна топката Жорди Кайседо, като пък в последствие стана невъзможна за Георги Йомов. Тук нарушението е срещу Иван Торицов, колкото и да имат претенции домакините. Подвяването на играта пък ще се забави, тъй като бърнител на Осиек има проблеми. Очевидно всичко с него е наред. Антов за Босато. Кайседо. В исторически план общо 19 пъти, 19 мача между хърватски тимове и български. За нашите отбори балансът в това отношение е отрицателен. 6 победи срещу 10 загуби и 3 равенства. Днес, между другото, ако червените спечелят срещата, ще запишат победа в 20-та различна държава. Европейските клубни турнири. Яшмич. Валю Антов тук. Свари с гърди Валентин Антов за Густаво Босато. Дебнеше за евентуална грешка. Подприсна домакините. Михаил Жапер бе това. Босато обаче изключително внимателно процедираше. Тъч за ЦСКА дълбоко в половината на Осиек. Кери. Отлично с едно докосване към Георги Йомов. Той е с центриране за Жорди Кайседо. Колко много проблеми само създадоха центрираният за отбраната на Осиек в първата среща. Сега нарушение срещу Греъм Кери, което ще позволи на футболистите на Стойчо Младенов да изпратят топката в близост пред вратата на Ивица Ивушич. Грем Кери бе сред голмайсторите в първия двубой, освен това оцели и града. Сега Кери потърси изненадата, удар в близкия ъгъл и там футболиста на Осиек внимаваше. Петър Бочка е бе това, ако не бъркам. Ако преди малко споменах, че Осиек е тим, който очевидно доста залага и се справя добре на статичните положения, то непременно трябва да кажем, че и червените на свой ред са тим, който носи заплаха при подобни ситуации. Мосио Галудър встрани от вратата. Впрочем, като продължение на темата и при предходните престои на Стойчо Младенов, ЦСКА изглеждаше много солидно, много добре при
тези, да ги наречем, стандартни ситуации. Та много вероятно е и сега Младенов и неговия екип да залагат на работата в това отношение. Мусато бе поставен под напрежение, справи се. Сега Жорди Кайседо преследва на Евхен Чеверко, който връща към своя страж. Проблеми за Милеш Корич, от които не успя да се възползва Грант Кери. Неяшмич. Лончар. Добри действия на Брадли Мазико. Матай. Опит да бъде потърсен Георги Йомов на крилото. Твърде силна топка. Завившия футболист на Славия. Сега отлично подсигуряване от страна на Юрген Матай. Внимателно проследи нидерландеца. Топката, която мина зад гърба на Валентин Антов. Матай тук се надяваше, че ще бъде маркирано нарушение. Не прозвуча сигнала обаче. И сега армейците трябва да се бранят. Там се стигна до удар. Се сега оцелява в случая. Напрежение пред Густаво Босато. Абсолютно сам остана футболист на Осиек, който очевидно не очакваше и опита още с първото си докосване да завърши. Жеферсон бе на точното място от перспективата на ЦСКА, за да блокира на първо време удара, след това и да изчисти топката. Торицов допусна тук да бъде преминат. Добра комуникация в случая между Антов, Торицов и Босато. Топката абсолютно безпроблемно стига до ръцете на вратаря. Яшмич. Антов, сигурни действия на Валентин Антов. Тук е маркирано нарушение, което според мен нямаше. Валентов изпревари Сперников, футболист за спорната топка. Сега фаул и срещу Рамон Миерес. Тази позиция футболист на домакините потенциално би могъл да потърси и директен удар. Да видим какво ще реши. Опит, който завършва в Босато. Рутина на меса от страна на вратаря на ЦСКА. Топката мина над стената, но този удар не донесе нито достатъчно сила, нито достатъчно точност, за да затрудни Босато. Червените изпитват затруднения. Видно е това.
Първият двубой ни показа, че ЦСКА разполага с достатъчно качество, с достатъчно класа, за да задържи топката, да изненада своя съперник. Да, тук стратегията със сигурност е по-различна, но... Червените трябва да бъдат готови за всякакъв сценарий. Отлична работа между Иван Торицов и Георги Йомов. Даването на Торицов бе насочено към Жорди Кайседо. Там Ивица Ивушич не допусна грешка. Категоричен бе Стойчо Младенов, че играчите му са готови за това, което ги очаква тази вечер на стадион Градски врат. Едно подаване, което е адресирано към Жорди Кайседо, но не стига до деветката на ЦСКА. Сега Вилцхут. Яник Вилцхут за Жорди Кайседо. Удар от вратата ще последва. Антонио Мансе стига до това подаване на свой съотборник. Юрген Матай моментално застана до нападателя на Осиек. Не получи достатъчно подкрепа в случая Юрген Матай. Изостанаха неговите съотборници. В моменти си мисля, че твърде лесно играчите на ЦСКА допускат футболистите на Осиек да организират своите нападения. И за Жеферсон. Има последствия за бразилеца. Мазико получи от Босато. Керис, едно докосване за Вилцхут. Флайн Хайслер. Добре, Мосюгас изтегли една идея по-напред, за да блокира Евхен Чеверко и организацията на поредното разиграване на домакините. Добре, сменят местата си в определени моменти вътрешните полузащитници на Стойчо Младенов. Юга Жеферсон и Кери сега... Георги Йомов отне. Справи се с съперник. След това Йомов добре видя Вилцхут. Включване на Грем Кери, който ще стреля. Топката е във вратата. ЦСКА повежда в резултата. Фантастично изпълнение на Грем Кери. Ето за такива грешки червените трябваше да дебнат и да се възползват. Фантастична работа от Кери. До тук плана на Стойчо Младенов и ЦСКА сработва перфектно. Минутата е 33-та, а Грем Кери прави общия резултат от двата мача 5-2 в полза на ЦСКА. Те случайно много хора говориха за влиянието на Грем Кери и в първия мач. Ето, че това се затвърждава и в тази среща. Разбира се, комплименти за Георги Йомов, който отне топката, много бързо успя след това да се справи с съперников футболист. Отлична комуникация имаше, разбира се, и между Вилцхут, който просто предостави топката на Грем Кери, за да видим и този превъзходен завършващ удар. Сега задачата за ЦСКА изглежда една идея по-лесна. Никакъв случай обаче в редиците на червените не трябва да настъпва отпускане или спокойствие. Не
Днес ЦСКА преследва, между другото, своята 97-ма победа в европейските клубни турнири. Баланса на червените и към момента е положителен в исторически план. 96 успеха при 94 поражения и 53 равенства. В допълнение, между другото, този гол на Грем Кери е под юбилейния номер 350 за ЦСКА в Европа. Така че ето още един елемент, който да направи този гол по-специален. И за да продължа темата, днес голмайстор номер 1 на ЦСКА в евротурнирите. Димитър Якимов празнува своя 80-ти рожден ден. Иначе друга червена легенда, Христо Стоичков, за пореден път отново чрез пост в социалните мрежи пожела успех на отбора тази вечер. И до тук нещата за ЦСКА се случват добре. Лайн Хайслер получава в наказателното поле. Добро заставане от страна Юрген Матай. Торицов е на точното място, за да изчисти. Ерес се затворен от Валентин Антов. Все пак аржентинец намери пролуката, чрез която да опита комбинация със свой съотборник. Нападението на Осиек не се получи в случая. След това Жорди Кайседо загуби. Матай чисти. Добра работа във въздуха за Юрген Матай. След това много солидни действия и от Брадли Мазико, който изчисти в тъч. 10 минути преди края на редовното време от първата част. ЦСКА води в резултата. Още веднъж отлично подсигуряване между Антов и Матай. Правилата бяха нарушени срещу капитана на ЦСКА. Антонио Мансев дигна високо кръка си. Иначе Георги Йомов изпитва болка, което налага на медицинския щаб на ЦСКА да се появи на игрището, за да провери състоянието на десетката. Свободна роля за Грем Кери в двата мача срещу Осиек. Очевидно доверието, с което ирландеца се ползва от новия треньорски екип на червените, е сериозно и се стреми на свой ред пък да се отплати по възможно най-добрия начин. Е, прави го с това, което видяхме от него в София преди седмица, с това, което играе и днес. Матай тук е в по-добрата позиция и действа абсолютно безкомпромисно, вадейки топката в странично хвърляне. Без излишни рискове от Юрген Матай. И отново нидерландеца чисти силно напред. Шкорич към Чеверко. Жапер. Видя Михаил Жапер движението на Рамон Миерес, само че
внимателно проследи ситуацията, и Густаво Босато, който отново заслужава добри думи за сигурните действия в случая, които демонстрира. Идея по-леко се оказа подаването на Георги Йомов за Мос Юга и от това се възползваха домакините, за да отнемат. Жорото ЦСКА е единственият отбор от началото на сезона, който е побеждавал Осиек. В местното първенство от тима на този човек, Ненад Биелица, както вече казах, оглавява класирането с 10 точки след 3 победи и 1 равенство. Арман Ньерес спечели от топката с цената на нарушение срещу Иван Торицов. Много агресивно подходи нападателя на домакините. Опита да намери Греъм Кери. Остана под топката и въпреки това в последствие от игра. Сега Мазико. Фаул срещу Брадли Мазико. Невъздържана реакция от Ласло Клайнхайслер, която в друга вечер, може би при друг съдия, щеше да му донесе официално предупреждение. Иван Торицов да проби в крайния бърнител. Без прян. Жеферсон. Мъдро, много спокойно разиграха Жеферсон, Мата и Янтов. Може топката сега да е в краката на Брадли Мазико. Йомов. Кери. Много добре Грем Кери излезе пред съперник, за да спечели топката. Още веднъж действия на Грем Кери, които заслужават похвала. Това подаване за Антонио Мансе, което ще позволи от друга страна на Густаво Босато да спечели още някоя друга секунда. Това, от което ЦСКА се нуждае към момента, е един спокоен завършък на първото полувреме и прибиране в съблекалнията между двете полувремена при аванс в резултата. Мазико тук ще затвори съперников футболист. Позволи обаче французи на топката да бъде центрирана. С това подаване се справи Жеферсон. Корнер за Осия. Петър Бочкай ще изпълнява. Даване към близката града.
Грем Кери се справи с това центриране. Нов корнер ще последва. Междувременно възникна някакъв конфликт между Юрген Мата и футболист на домакините. Сега шанс за домакините. Топката е във вратата. Резултатът в края на първото по време е 1-1. Милеш Корич се разписва, капитана на Осиек. Нова аванса за ЦСКА в двата мача. Общия резултат на аванса на червените от 2 гола. Се ориентираха добре бранителите на ЦСКА в случая и допуснаха топката да стигне до Милеш Корич, който абсолютно сам и изпрати зад Густаво Босато в неговата мрежа. Междувременно 60 секунди добавени към края на първото по време. В общи линии по отношение на общия резултат от двата мача към момента се връщаме там, откъдето започнахме тази вечершния двубой. Мазико трябва да внимава, подцени ситуацията и топката отнета. Рамон Миерес към Антонио Мансе. Пита се Мансе да играе, струми се за в удар. Не се получи идеята му. И така, край на първото по време, дами и господа. На стадион Градски врат в Осиек. Местния Осиек и ЦСКА се оттеглят на почивка при резултат 1-1 в този двубой. Грем Кери изведе ЦСКА в 33-та минута с един изключително красив гол. Впоследствие, буквално в заключителните секунди от първата част, домакините възстановиха равенството в този матч. Добрата новина е, че ЦСКА продължава да има два чисти гола аванс от двете срещи. След кратка пауза ще се завърнем обратно в Хърватия, за да проследим и това, което предстои в рамките на второто полувреме. Един на един между Осиек и ЦСКА след едно полувреме игра. Футболистите на Стойчо Младенов бяха принудени през по-голям процент от времето на първата част да се бранят. Съвсем очаквано и съвършено логично. Грем Кери обаче изведе ЦСКА напред в резултата с красиво попадение в 33-та минута. 45-та пък капитана на Осиек, Милеш Корич, възстанови паритета. Играта ще бъде подновена при равенство 1-1 от тази вечерешния двубой и при общ резултат 5-3. Полза на ЦСКА от двете срещи. Между другото, с поглед към бъдещето, разбира се, условието, че пред ЦСКА предстои още работа за вършене. Но ако червените елиминират Осиек, то в плейофа преди групите на Лига на нациите, Лига на конференциите, простете, ЦСКА ще се изправи срещу Виктория Пилзен. Тази вечер чехите драматично и много трудно елиминираха уелския The New Saints. Първият двубой островитяните победиха с 4-2. В днешната среща реванш между двата тима. В предобното време Виктория Пилзен печели с 3-1, а в последствие след Дуспи. Чехите продължават.
легендарните футболисти в исторически план за Хърватия. Давор Шукер. Яник Вилцхут. Створен между трима футболисти на Осиек. Вилцхут загуби топката. Юга. Диагонално подаване, което бе адресирано към Георги Йомов. Там бранител на Осиек изчисти топката. Петър Бочкай. Ъглов удар за ЦСКА. Грем Кери. Хубаво подаване, което бе насочено към Амос Юга на близката града. Евхен Чеберко. Бе на точното място от гледна точка на домакините, за да изчисти. Пак Кери с центриране. Отново топка насочена за Юга. Жеферсон. Удар, който е спасен от Ивица Ивушич. Това можеше да бъде мечтан старт на второто по време за играчите на Стойчо Младенов. Справи се обаче този човек. Кери с още едно центриране. Този път Юрген Матай засече. Може ли да се стигне до нов завършващ удар? Отговорът е не, защото Миерес изчисти. Затова Иван Торицов и Георги Йомов се справиха при опита да отнемат топката от Антонио Мансе. Нарушение срещу Грем Кери. Тук ще има жълт картон за Рамон Миерес. На няколко пъти наруши правилата още преди почивката аржентинеца. Тук подходи агресивно към Грем Кери. Посягане с ръка. Това е аргумента, който накара Доналд Робъртсън да вдигне картон на Рамон Миерес. Между другото, ако ЦСКА се справи с Осиек и елиминира своя хърватски съперник, много вероятно е за синьо-белите това да е последния матч на този стадион в европейските клубни турнири. Причината е, че на около 7-8 км от стадион Градски врат за Осиек се строи нов стадион, който да бъде дом на клуба. Съоръжението ще бъде с капацитет около 12 000 седящи места, а инвестицията ще възлиза на около 50 милиона евро. Защото ръководството на Осиек е изключително амбициозно. Мащабна селекция през това лято, изграждане на нов стадион. Защото това, което твърдят и местните тук в града, е, че амбицията е да бъде нарушена хегемонията на Динамо Загреб. Това, което ни интересува тази вечер конкретно, е ЦСКА да мине през Осиек безпроблемно и да си осигури участие в плейофа на Лига на конференциите. Там, където вече, както казах, е Виктория Пилзен. Скот с добри действия в дефанзивен план. Мазико. Позабави се Брадли Мазико и бе на път да се вкара в сериозни неприятности.
ракета е спряна. Фаун на Джеферсон срещу Даниел Лончар. Бочкай, центриране, което завърши на главата на Иван Торицо. След това Греъм Кери с много хитри действия, които свършиха добра работа за ЦСКА. Кайседо. Почти незабележим през първото по време Жорди Кайседо. Цяло и бяха редки случаите, при които ЦСКА имаше възможността да контратакува. Там много се залагаше и на Билдскот, и на Йомов, и разбира се на Греъм Кери. Обратно за Мазико, който отново изпрати топката напред с идеята да намери Жорди Кайседо. Лесно бяха оставани играчите в синьо-бяло да комбинират тук. Брадли Мазико все пак свърши добра работа за ЦСКА в защита и слага началото на евентуална контратака. Вилцхот. Тъч за футболистите на Стойчо Младенов. Победата с 4 на 2 в София бе 20-я матч за Младенов начело на ЦСКА в евротурнирите. А забележете, той има едва две загуби в тези 20 срещи. И двете дошли от Галата Сарай. Разбира се, Стойчо Младенов като треньор на ЦСКА в евротурнирите има и отпадания. Само че те са правилото с гол на чущ терен. Правило, което знаете добре от този сезон, вече не е валидно, не е активно. Кантов трябва да внимава с Рамон Миерес. Торицов спря Петър Бочкай. Червените трябва да внимават тук. Допуснаха удар посока вратата на Густаво Босато. Още веднъж висока топка, центрирана топка. Създава суматоха. Да, в случая напрежението дойде след изпълнение на тъчно... Сега трябва да бъде много, много концентриран при подобни положения. Жълт картон за Густаво Босато. Доналд Робъртсън сметна, че страж на червените се опитва се да хитрува и да печели време. Разбирателство за Осиек в предни позиции и без проблеми за Валентин Антов и Густаво Босато. От визитата в Осиек през 2019 до днешна дата ЦСКА изигра общо 6 гостувания в евротурнирите.
загуби в Украина от Зоря Луганск и Швейцария от Young Boys. Червените постигнаха равенства с Рома, Клуш и Лиепая. И разбира се, няма как да минем без паметното гостуване и шеметната победа насред Швейцария срещу Базел. Победа, която през миналия сезон осигури участие на червените в групите на Лига Европа след 10 годишна пауза. Антов чисти. Борбените действия, тук и себераздаването на Жордика и Седо доведоха до тъч за ЦСКА. Все си мисля, че това, което армейците най-вече трябва да променят спрямо представянето си преди почивката, ЦСКА трябва да се стреми повече към това да задържи топката, да ограничи съперника, да неутрализира по този начин силните страни на Осиек. Да, на теория, вероятно, звучи лесно. Доста по-лесно със сигурност, отколкото това нещо да бъде направено от футболистите. Петър Бочкай осигури си позиция, от която може да центрира. Само, че подаването завърши право в обятията на Густаво Босато. Корич напредва. Доста терен превзе капитана на Осиек, за да се стигне и до този ъглов удар. Казаха се домакините от това да изпълняват по различен начин корнера. Евентуално късо разиграване. Има центриране. Стигна се там до разбъркване. Червените трябва да внимават. Моси Ога изчисти. Може за кратко да позволи на своите съотборници да се прегрупират и да се пренаредят. И отново Юга. Тъч за домакините. Матч видяхме фантазията, скоростта, въображението в атаката на ЦСКА, то днес трябва да разберем колко устойчива може да бъде отбраната на Стойчо Младенов. Клайнхайстер опита центриране, ъглов удар след намеса на Юрген Матай. Ерес претендира, че е бил задържан. Вилцхут, възможност за ЦСКА да контратакува. Една идея по-силно пое топката Брадли Мазику. По-тежко бе докосването от което това, което той търсеше. Там нататък топката стана лесна за стража на домакините. Удар, който е неточен. Опита да хитрува много сериозно Ласло Клайнхайслер. Изобщо не бе закачен от Ямос Юга. Постара се да заблуди рефера, който обаче не се хвана на тези номера. Сега нарушение срещу Жордика и Седо.
вече час игра на стадион Градски врат. ЦСКА е на 30 минути. Това да си подпечата участие в фазата на плейофите. Тези 30 минути обаче означават още много, много усилия, още много работа за футболистите на армейците. Добра преса от Грем Кери, която не позволи на домакините да организират поредно разиграване. Бютсхут забеляза в последния момент Мосюга. Отлична комбинация между двамата. ЦСКА контратакува. Яник Бютсхут в наказателното поле. Добре сви топката Бютсхут, само че е затворен от бранител на Осиек. Забави се нидерландеца. Ефективност от ЦСКА през първото по време. Тогава, когато Грем Кери откри резултата. Не видяхме такава сега. Чудо се да наруши правилата. Действия и от Амос Юга. Остава Босато, трябва да внимава, топката е във вратата, само че има вдигнат флаг за засада. Категорично засада имаше. Човека, който вкара топката във вратата на Босато. Даниел Лончар бе зад последния човек в отбраната на ЦСКА тогава, когато топката бе отправена към него. Иначе си мисля, че и Густаво Босато можеше да действа по-концентрирано. Така бе и в първия матч, тогава, когато Осиек вкара за крайното 4-2. Мазико. Спрян с нарушение. Левия крайен защитник на ЦСКА. Грем Кери фланга на разиграването за ЦСКА, намирайки Иван Торицов. Сега Матай Мазико. Бютскот позволи топката да му бъде отнета. След това обаче и Жорди Кайседо с отлични действия. Засада срещу Бютскот. Избърза с крачките Яник Вилцкут и това го остави в нередовна позиция. С напредването на времето, може би не е лошо да ви запознае с това, кои са опциите пред Стойчо Младенов за евентуални промени, които той би могъл да извърши. Ще го направя само след малко, защото Грем Кери с още великолепни действия, които спечелиха топката за ЦСКА. Брадли Мазико обаче се позабави и тя му бе отнета. Come on!
Промени ще има сега в състава на домакините. Амер Хируш и Дамян Бохра ще влязат в игра. Терена напуска Дарко Неяшмич и Антонио Мансе също отстъпва своето място. Сега към опциите пред Стойчо Младенов. Резервните вратари са Алекс Божев и Димитър Евтимов. Мено Кох е записан сред резервите. Както вече стана ясно, обаче той няма как да запише минутите, тъй като все още не е възстановен от контузия. Жуниор Нзила, Йоан Бъй, Хамза Чатакович, Асен Дончев, Бисмарк Чарлз, Християн Петров, Ахмет Ахмедов и Пламен Гълъбов. В запас за армейците. Матай чисти. Даниел Лончар и отново Юрген Матай. Имаше своите затруднения Юрген Матай в първите месеци, след като пристигна в България. Впоследствие обаче се утвърди като несменяем титуляр и един от най-важните футболисти за червените. Подобрението в неговото представяне. Случайно или не съвпадна и с пристигането на армията на Мено Кох. Мато Милш. Влеза на двойно подаване с Ласло Клайнхайслер. Шеферсон трябва да внимава и се справи. Вилцхут. Тъч за ЦСКА. Кайседо. Отлично съхрани топката Жорди Кайседо, а в последствие бе и фаулиран. Официално предупреждение за наставника на домакините Ненад Биелица. Най-логичното нещо е с напредването на времето хрватите да станат все по-изнервени. Кайседо. Пита с гради да свали. Дали за Жеферсон, дали за Вилцхут, не стана много ясно. Каквото и да пробва обаче нападателя на ЦСКА, в случай не бе успешно. Добре затвори зоната пред Рамон Ниерес. Осми корнер за домакините. Един от тях доведе до гол. Че поне до тук без проблеми за червените в отбрана. Кайседо с не най-доброто изчистване и все пак оказало се достатъчно. Затова атаката да бъде отбита. Този опит е твърде амбициозен от Ласло Клайнхайстер. Неточен удар, който дава спокойствие за червените. Правките поне на следващите няколко секунди. Работа се отваря за физиотерапевтите на ЦСКА, тъй като има някакъв проблем с Юрген Матай.
тук някъде между другото. Вероятно и удачен вариант, удачен момент, в който в случай, че не сте разбрали, разбира се, да ви запознае с крайния резултат от матча на другия ни представител в Лига на конференциите, Локомотив Пловдив. Тази вечер смърфовете загубиха с 2 на 4 от Копенхаген в Дания и приключват със своето евроучастие. След като получи позволение, само след малко Юрген Матей ще се завърне в игра. Кайседо отне тук и е фаулиран. Комплименти за работата в случая за Жорди Кайседо. Сато бе на път да се вкара в много, много сериозни неприятности. Имаше късмет, защото след преста на Рамон Миерес топката напуска очертанията на игрището. Тъч полза на ЦСКА. Точно е това подаване в предни позиции за Клайн Хайслер. Кайседо в случая успя да спечели високата топка, стигайки пръв до нея. Изпреварвайки капитана на домакините, още за червените от там нататък вече атаката не бе доразвита. Рамон Миерес тук печели високата топка, след това проблеми за Валентин Антов. Желанието на домакините за дуспа, претенциите са подминати. Тук има засада. Тук има засада на Рамон Миерес. Край с това нападение на Осиек. Твърде елементарно бе оставен да отиграе тази топка Рамон Миерес. И сигурно си Валио Антов на своя ред можеше да действа по-добре. Видя се, че след като овладя топката, тя срещна ръката му. Бъдете сигурни, с това са свързани тези претенции на Ненад Биелица. Жълт картон за още един човек от щаба на домакините. Армейците бяха на път да се вкарат сами в сериозни затруднения. Разстояние добре на първо време разиграха армейците. Впоследствие обаче предадоха владението на своя опонент. Тук някъде трябва да има преса и абсолютно правилно действие от страна на Жеферсон. Дори с цената на нарушение, което води до жълт картон, така трябваше да бъде спряна тази атака. Жертва се в името на отбора Жеферсон. Жеферсон.
умна игра от страна на полузащитника. Четвърт час толкова остана до края на редовното време. Торицов нямаше право да пуска тази топка да мине зад гърба му, защото имаше футболист на Осия, който дебнеше за евентуална грешка. Тук Юга трябва да спре съперник. Тук се стига до удар. Той е неточен. Поизмори се и Яник Вилцхут. През втората част една идея се позагуби и Георги Йомов. За Грем Кери същото важи. Сега жълт картон за Яник Вилцхут. От тук до края на срещата. Ясно е, че колкото и клиширано да прозвучи, колкото и стъркано да прозвучи, целта оправдава средствата, т.е. такъв тип нарушения влизат изцяло в плана на ЦСКА, за да може играта да бъде максимално накъсана и да не се позволи на Осиек да организира своите атаки. Още две промени за домакините в игра. Сега влезе Мирлинд Даку, а освен него се появява и Мервей Ндуку. Играта напускаха Мато Милуш и Евхен Чеверко. Колкото получавам информация сега, имало е кратка консултация между Тодор Янчев, Анатолий Нанков, Стойчо Младенов и Мено Кох за това дали нидерландеца евентуално може да влезе в игра. Няма да се предприеме подобен риск. И Пламен Гълъбов ще се включи за армейците в заключителната част от този двубой. Предстои да разберем кой ще бъде заменения футболист. Струва ми се, че това ще е Яник Вилцхут, но да видим. Атака за Осиек. Много, много важна намеса. Изключително добра работа за Валентин Антов. Не случайно получава поздравленията и на Иван Торицов. И на Грем Кери. Да, Пламен Гълъбов ще замени Яник Вилцхут. И това, което предстои да разберем сега, е по какъв начин ще се пренаредят играчите на ЦСКА. Това е първа смяна за Стойчо Младенов в тази вечершния матч. Пламен Гълъбов ще се очаква да внесе още повече стабилност, още повече физика, още повече свежест в защита. Играта е спряна, за да бъде проверено състоянието на Рамон Миерес, който получи удар в главата. Бе избускан от свой съотборник Рамон Миерес. Всичко с него обаче е окей. И той ще продължи участието си в матча. Продължават тези въздушни дуели, въздушни единоборства между Милеш Корич и Жорди Кайседо.
Топката тук стига до футболиста домакините. Густаво Босато спасява. 10 минути преди края на редовните 90. Густаво Босато с жизнено важна намеса. Прави така, че аванса на ЦСКА в общия резултат да продължава да бъде от 2 гола. Е, ако доста хора са критикували Густаво Босато за това, което стори в заключителните минути от първия матч, то сега той е човека, който опази аванса на червените. Петен Бочка е шанс за Осиек. Пламен Гълъбов застава на пътя на топката. Брадли Мазико обаче впоследствие я загуби отново. Домакините продължават да настояват. Без проблеми. Край с това нападение. Без проблеми за Густаво Босато и защитниците пред него в случая. След промяната, която Стойчо Младенов направи, червените са с петима души в линия, тогава, когато се защитават. Турицов и Мазико на фланговете и в центъра на отбраната са Гълъбов, Антов и Матай. Крем Кери също сериозно дръпнат назад, за да помага в отбрана. Тук топката ще бъде в полза на червените, след като е напуснала очертанията в странично хвърляне. Турицов излишно изрита топката на посоки в предни позиции. Това му носи жълт картон. Забави изпълнението на това статично положение, защото възниква ново спречкване между футболистите на двата отбора. Амос Юга е замесен в конфронтацията. Брадли Мазико също виждам. Ще има картони. Въпросът е, ще бъдат футболистите, които ще са потърпевши. Милеш Корич и Амос Юга са официално предупредени. Жруто Осиек направи силен завършък и на двете полувремена от матча в София. Домакините завършиха силно и първото полувреме днес. Така че, може би, тук някъде са моменти, в които ЦСКА трябва да покаже най-сериозна устойчивост, най-сериозна организация и дисциплина. Отлична работа на Густаво Босато. Още едно много добро спасяване на бразилеца, с което спира Милеш Корич. Пак тези центрирани топки създават проблеми за отбраната пред Босато. Флайн Хайслер отказа се от това да стреля, вместо това комбинира със свой съотборник. Амос Юга тук трябва да бъде максимално внимателен в защитните действия. Добре, че успя да изтласка съперников футболист извън наказателното поле. Хвърли се на първо време на шпагат. Това беше сериозен риск, но не докосна опонента Амос Юга.
Кайседо. Много добра работа на Жорди Кайседо. Фантастичен рейд на Жорди Кайседо. Това трябва да бъде червен картон. Точно така. Абсолютно задължителен червен картон за футболист на Осиек, тъй като Жорди Кайседо излизаше очи в очи с стража на домакините. Даниел Лончар е изгонен в края на тази среща. Осиек ще доиграе матча с човек по-малко. А забележете скоростта, която Жорди Кайседо демонстрира в тази 86-87 минута. Ето една демонстрация, че червените очевидно са подобрили физическата си устойчивост в рамките на последните дни. Няма как, разбира се, да не направя паралел и с това, което стори Жорди Кайседо при гола на Георги Йому в първия матч между двата тима. Тук отново бе на штрек, за да отнеме топката на първо време, а след това и да принуди съперников играч да го фаулира. Червен картон за Даниел Лончар и Осиек ще доиграе този матч с 10 души. Тук някъде задачата за ЦСКА трябва да стане още по-лека. Това, което е още по-добрата новина и което най-вече вълнува Стойчо Младенов, сигурен съм, е, че няма да има сериозни проблеми и няма да има последствия за Кайседо, който бе фаулиран. Разбира се, че няма бранителите на ЦСКА да се насочат към наказателното поле на домакините. Нататък червените действат без излишни рискове. Максимално прагматично, максимално разумно. Мазику. Добра работа на Брадли Мазику. Кайседо. Справи се с двама футболисти на съперника Жорди Кайседо и опита да продължи за Георги Йомов. Там някъде се намеси бранител на Осиек. И Ахмед Ахмедов ще влезе в игра само след малко. Нещо, с което най-вече струва ми се феновете на ЦСКА свързват Стойчо Младенов. Неговия характер, нрава му на победител. Точно този характер, точно тази дисциплина се нуждаеха армейците тази вечер, защото на всички бе ясно, че играчите на ЦСКА ги очаква много трудна визита, много трудно гостуване тук на стадион Градски врат. Точно така и се оказва, но водени от своя характер, водени от своята дисциплина, червените са на път да успеят в своята цел, в своята мисия да елиминират Осиек. Мазико. Юга през Жеферсон. Добра работа от червените в случая. Йомов към Турицов. През 2019 феновете на ЦСКА създадоха с фантастична атмосфера тук на този стадион. Във времената, в които се намираме към момента, не е разрешено фенове на гостуващия отбор да присъстват на този матч, но сигурен съм, че всички фенове на ЦСКА са изключително доволни от крайния успех, който армейците са на път да постигнат. И все пак още малко време, в което играчите на Стойчо Младенов трябва да устоят на натиска. 5 минути са добавени към края на срещата. Вече се намираме отвъд редовните 90 минути. Грем Кери тук с не най-доброто изчистване, само че Пламен Гълъбов с много решаваща намеса блокира удар на играч на домакините. И пак центриране. Отново футболист на Осиек е оставен сам на далечната града.
Нападението на Осиек продължава. Густаво Босато с сигурна намеса. Още една неуспешна атака за домакините. Босато днес заслужава много висока оценка. Фаулиране Греъм Кери. Поредно нарушение на Рамон Миерес. Колко предвидливо обаче Греъм Кери буквално принуди съперника да го фаулира. Сега Стойчо Младенов ще извърши втората си смяна в матча. Георги Йомов напуска и ще бъде заменен от Ахмед Ахмедов. Смяната вече е факт. Играта може да бъде подновена. Мазику. Фаулиране Брадли Мазику. Ако приемем, че в оставащото време червените съхранят аванса, който имат, то ЦСКА ще се изправи следващия четвъртък в първия плейоф срещу Виктория Пилзен. Червените ще продължат да мечтаят, че могат да се класират в груповата фаза на турнира Лига на конференциите. През миналия сезон ЦСКА показа за пореден път, че може да превзема негостоприемни стадиони, че може да се справя с нагледата тимове, които са сочени за фаворити. Да, мнозина биха казали, че този тим на ЦСКА претърпя доста промени от тогава насам и няма да са в грешка. Но ЦСКА притежава в своето ДНК характера. Притежава борбеността. И Стойчо Младенов, неговите футболисти и най-вече всички привърженици на тима могат да продължат да се надяват и да мечтаят, че ЦСКА ще елиминира Виктория Пилзен в следващото стъпало. Много правилно Пламен Гълъбов извърши нарушение тук, за да накъса още малко действията на домакините. Корич. Пламен Гълъбов, след това и Валентин Антов последователно отиграха, за да изчистят топката и да я махнат от наказателното поле на Босато. Илеш Корич ще се опита да завърши тази атака с удар. Неуспешно и сега контратака пред армейците. Ахмед Ахмедов за Брадли Мазику. Може ли тук някъде ЦСКА да запише победа и във втория двубой? Мазику не бърза. Обратно за Ахмедов. Жорди Кайседо, може ли тук червените да стигнат до гол? Не. Ахмедов бе надигран. Крайна сметка. Бързо се пренасяме обратно в половината на армейците. Удар, който е блокиран от Гълъбов, ако не греша. Югаза Турицов, т.е. Греъм Кери, простете. Даване на Греъм Кери в предни позиции, което струва ми се най-вече имаше за цел да спечели допълнителни секунди. Допълнително време за армейците. Нарушение срещу Валентин Антов.
И така, успех за Стойчо Младенов, успех за ЦСКА, защото тази вечер армейците стигнаха до резултат 1-1 в Хърватия. Резултат, който напълно устройва ЦСКА и червените продължават напред към плейофите. Току преди груповата фаза на турнира Лига на конференциите. Победата в първия матч с 4-2 и равенството днес 1-1 правят така, че с общ резултат 5-3 ЦСКА прогресира напред. Гола на Грем Кери днес бе много-много ключов момент, който спомогна на армейците. Кери се разписа в 33-та минута, а Милеш Корич, капитана на домакините, с гол в 45-та, оформи крайния резултат. Дами и господа, ЦСКА продължава да вярва, че ще може да си осигури участие в групите на състезанието. Следващата крачка трябва да бъде направена срещу чешкия носител на купата на страната Виктория Пилзен. Следващия четвъртък ЦСКА ще се изправи срещу Виктория Пилзен в първия матч между двата отбора. Сега не сменяйте канала, останете с нас, защото само след малко се надяваме, че ще може да чуем щастливия Стойчо Младенов и още мнения от лагера на червените.